Jump up, destiny's calling. You and your friends have so much to share. Swinging through life on this great adventure, the spirit of nature will see you through. There are lessons to learn about life and its mysteries, lessons of love that are waiting for you. Look up, there's joy all around you. Nature is wondrous, but beware. The law of the jungle has a lesson for life, but you can still soar right up to the sky. Hold your head up high. Keep your courage inside. And sure as the sun and the stars up above, you will discover love. Книга за джунглата. По-ценно от закона. Не се и опитвай днес да тръгваш в глутницата. И от кога ти заповядваш? Защо смяташ, че Акро не трябва да ходи? Защото не ловува отговорно. Точно така, ще разбереш, когато пораснеш. Я чакай. Остави Маугли. Не ни интересува какво мислят, само ни провалят играта. За някой, който иска да мине за възрастен, определено си незрял. Вземи си думите обратно. Няма, Акро. Днес ще кажа на Акила, че си едно безотговорно пале. Акро, престани! Ти престани, Маугли. Откакто Акила му позволи да върви с големите, командва всичко наоколо. Имам талант. Събиране. Сура, тръгни по вятъра. Когато биволът те надуши, ще побегне, а ние ще го причакаме. Добре. Маугли, качи се на онова дърво и наглеждай Сура и останалите. Рогата на биволите може и да са опасни. Трябва да ги защитаваш с бумеранга си. Разбрано. Акро, ти стой с мен отзад. Какво? Недоволстваш ли? Добро хвърляне, Маугли. Ще го подгоним към скалата. Оттам няма да има на къде да бяга. Няма да те оставя да обереш цялата слава. Акро, спри. Акро, стой! О, не! Акро! Пипна го! Наистина успя! Успя! Акро, това беше много глупаво. Можеше да пострадаш, като действаш на своя глава. Не се ядосвай, Акила. Изходът е добър. Маугли, слизайте долу. Маугли, не мога да повярвам. Мислех, че съм го пипнал. Акро, не дей. Твоите егоистични постъпки провалиха плановете ни. Все още не си готов да ловуваш с глутницата. Но, Акила... Акро, почакай. Маугли, ела с мен. Имаме още много работа.
Здравей, Кичи. Здрасти. Подранила си, Маугли още не се е върнал. А защо Акру вече е тук? Върнал ли се е? Ето го сигналът за улов. Скоро всички ще се приберат. Какво е станало с Акру? Акру, дойдохме колкото може по-скоро. Как е кракът ти? Хей, измъкнахме от Акила малко, наистина превъзходна храна. Опитай. Вървете си, оставете ме! Ако нарушиш правилата на глутницата, нямаш право на дял. Нали такъв е законът? Предполагам, но ние отделихме това от нашия си дял, така че няма защо да се тревожиш за закона. Не ви искам храната. Оставете ме на мира. Акру, каква ти става? Това е почти целият пай на Маугли. Той ти прави голяма услуга. Не ви искам подаянията. Но Акру... Остави го, Маугли. Щом няма достатъчно достоинство да приеме подарък, когато му го предлагат, аз няма да му се моля. Добре, Акру, ще го оставя тук, в случай, че огладнееш по-късно. Какво правиш тук? Съжалявам, ако съм ти се изпречил, госпожица Лала. Заекът, когато гонех, се измъкна заради теб, Табаки. Моля те, не ми се ядосвай, госпожица Лала. Ще ти се реванширам. Забрави, Табаки. Аз съм вълк и не ям остатъци, особено от чакали. Дори и вкусно месце от бивол. Бивол? Да, отмъкнах, т.е. намерих го рано тази сутрин. Така ли? Да, точно за този хълм. Там е бърлогата на Акру. Дали месото не е негово? Не ми пука, чие е било. Сега вече си е мое. Акру? Здравей, Кичи. Случило ли се нещо с Акру вчера? Защо питаш? Кичи, Акру беше нещастен вчера, защото Акила му се е карал, че нарушава правилата. Наистина ли е бил нещастен? Това обяснява нещата. Маугли, ела бързо. Нещо не е наред с Акру. С Акру? Братко. О, Боже! Мамо, какво има? Раната на крака му се е инфектирала. Мамо, Акру ще се оправи ли? Ще оздравее ли? Не знам. Какво да направим? Кой може да ни помогне? Знам кой. Багира. Той може и знае какво да правим с това. Маугли. Здравей, Акила. Забранявам ти да помагаш на Акру. Той наруши законите на глутницата. Раната на крака му си е негова работа. Какво? Акила, знаел си за раната на крака му, но тогава... Акру наруши закона. Това е факт, който не можем да пренебрегнем. Всеки, който му помага, също нарушава закона. Не можем просто да го оставим. Акру трябва да плати за грешката си. Сура? Маугли, ако нарушиш закона, ти също ще трябва да напуснеш глутницата. Той ми
Любимия брат Акила. Няма да го оставя. Багира! Багира, къде си? Багира! Багира! Чух лошата новина. Сигурен съм, че Ка знае как Акру да преодолее инфекцията. Чудесно! Но какво ще правиш ти, Маугли? Ако помогнеш на Акру, бъди сигурен, че Акила ще изпълни заплахата си. Знам. Във вълчата глутница законът стои на първо място. Акру наруши закона, вероятно заслужава да е сам. Да, но... Какво? Акру ми е брат и ако да го спася означава да наруша закона, ще го направя. Дори това да значи да напуснеш любимата си глутница за винаги? Той ме спаси. Билот щеше да ме нападне, а той го спря. Сега той има нужда от помощ и аз няма да го изоставя, Багира. Смели приказки. Готов съм да го подкрепя из действия. Добре, тогава нека идем да намерим Ка. Благодаря. Няма много надежда. Не говори така. Лори, много пъти съм виждал треска от рана. Много пъти, но малцина оцеляват. Акила, знам, че момчето наруши закона, но трябва да разбереш. Аз съм му майка и не мога да го оставя. Трябва да се опитам да му помогна колкото мога. Лори... Аз съм му майка, нямам избор. Сура, ти си страхливец. Изостави Акру. Акру е този, който наруши закона. Защо крещиш на мен? Защото ти постави закона над собствения си брат, а Маугли не постъпи така. Да, но законът... Знам, че законът стои над всичко, но всичко не трябва да включва собствения ти брат. Значи, раната се е инфектирала. Да, мама се опитва да я почисти, но това изглежда не помага. Щом отровата е започнала да се разпространява в тялото на Акру, почистването вече няма да е от полза. Тогава какво да направим, Ка? Да, сещам се. Имах един приятел, Маймуна. Раната на крака му се беше инфектирала, но се оправи. Използвах пурпурното цвете. Пурпурно цвете? Единственото такова цвете, което знам е... Да, точно то е. Къде? На кое място? На самотната планина. Няма как да я пропуснеш. Благодаря ти, Ка. Маугли, почакай малко. Можеш ли да намериш Сура и да му кажеш, че скоро ще се върна? Този път човешкото дете захапа по-голям залък, отколкото може да стъвче. Така е, ма е по-добре да му помогна. А се задава и буря. Как е? Маугли тръгна към самотната планина да търси пурпурно цвете, което може да помогне на Акру. Самотната планина? Точно така, където онези неприятни чакали живеят. Тръгнал е сам? Освен това е късно да се помогне на Акру. За разлика от някой, Маугли все още не се е предал. Да, но нарушава закона. Явно за Маугли брат му е подценен от закона. До скоро.
Може и да си смела, Лала, но и двамата знаем, че аз бягам по-бързо от теб. Сега не е време за игри. Това, което искам да кажа е, остави ме да помогна на Маугли, Лала. Какво? Знам, че бях страхливец, но вече не съм. Сега си върви, няма смисъл всички млади вълци да престъпват закона. Най-накрая ги открих. Сура, добре ли си? Багира! Не закъснях за празненството, нали? Маугли, ти бързай към къщи, аз ще се погрижа за тези тук. Скачай! Благодаря ти, Багира! Треската премина. Това е страхотно! Акро? Маугли, задължен съм ти. Нека просто кажем, че сме квит. Маугли, Лала и Сура се върнаха. Сура? Сура! Какво ще ги правиш сега, Акила? Да кажем, че младоците са научили урока си и няма да ги наказва. А законът? Да, законът е строг, но със сигурност е неприложим за Маугли. Гледахте епизод от анимационния сериен филм «Книга за джунглата», подготвен от Андарта Студио. But this world can be confusing and learning can be hard when lessons that you often learn mean danger lurks beneath the stars. So take good care of nature's friends and they'll take good care of you. Then we can all live together as one, as in the jungle book. A child